Какво има? Пиш от чашата ли, бе, Марина? От чашата ли пиш? Кафе ли пиш? Кафе ли пиш? Това вкусно ди кафе, бе. Много вкусно е това кафе. Но тя е чашата по-голяма от тебе. И какво имаш? Имаш стикър в устата. Я да видим какво имаш в устата. Имаш нещо в устичката. Мисля, че имаш звезда. Марина, дай да видим какво има в устата. Дай да видим какво ще излезе. Има звездичка нещо. Имаш звездичка. Марина. Окей. Дай на мама да види. Къде? Глътна ли го вече? Глътна го. Дай. Каква е тя звездичка? Жълта звездичка. Не можеш да ядеш, бе. Не можеш да ядеш лепенки. Не можеш. Ще ги закаш после. Виж, кафе може да пиеш. Дали можеш да правиш да пиеш кафе? Ама звездичка не можеш да ядеш. Да.